Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и Фокса ще играем дропър в Майнкрафт. Нещо, което не съм правил от доста време. Нещо се опита да ми кажеш или какво? А, не знам. Вече имаш две умирания. Абе, какви са тия работи, откъде съм умирал? Бак ти измамата. Аз тръгвам. Хора, ако желаете още епизоди на Майнкрафт дропъри или на каквито и да било мапове на Майнкрафт, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и да не забравяйте да напишете какво искате да играя. А тук виждам, че има нещо, което ми позволява да забавя времето. Как мога да го открадна? Мисля, че трябва да го открадваш. Прочети какво пише лут. Да, да го взема, ама откъде аз се взима. Аз май видях къде има. Виж. Аха, да, това е елементарно, бе, брат. Ето тук. Да, елементарно. Ама искаш ли да го вземеш това дроп таймварпа? Че аз ще пробвам да го взема. Абе, аз ще умирам, бе. Добре, ето аз забавих времето, Как го забави? Забавя ли се и при тебе? Да. Да. Откъде го точно над нас, виж, застани тук, където сама си погледи нагоре. А, оф, се тая. Подминах го. Така, добре. Към следващото. О, сега, чакай, огледай се. Виж, ей, там е! А, да. Виж къде е! А, е. Да, може би просто. Оу. Да заобиколи. Аз това не го виждам. Оп. И там има бутон. Добре, това е направо лесно. Ама, чакай, то ни го забавя директно. Не, айде да не го ползваме това нещо. Това е много лесно така. Добре, окей. О, добре, виж, ако стъкнем някъде много, тогава ще го използваме. Да. Ей, тук май виждам. Оле, ти виждаш ли? Това възможно ли, ако не забавиш времето? И възможно е 100%. Да, възможно е, възможно е. Okay, ай, скачай, бе! Е, да, мерси. Кой ще те чака? Оп, мале... Гледай го, какво гледа, откъде влизам аз? Айде, намери си собствена дупка, не влизай в моите. Точно в твоята ще вляза. А що умрях, бе? Я не ме пипай. Я ти не ме пипай, е. Але, Фокс, колко ми е лесно! Да. Само те видях как се телепортира обратно горе и викам, колко ти е лесно. Оле, имале! Усети го! Бе, защо е толкова... Усети ли го? Вятър е в Фокс. Фокс. Весе, за какво си мислиш? Оп. Как? Мале, това колко е лесно. Ще захапа нещо след малко, разбираш ли? А, не. Ей, сега ще ти бръкна аз съм тебе с два пръста. Аре, я го бръкнеш, аре, че ми е лесно. Мале, колко си слаб, мале, колко си слаб. Мале. Какъв? Мисля, че ти ще трябва да вземеш забавянето, нали, не че нещо. Какъв мале, ще ти го забия? 18 умирания вече. Гаден Майнкрафтър. Гаден Майнкрафтър, мале колко е слаб, момчето. Ей, сигурен съм, че не го пипнах, разбираш ли? Да, никой не го пипа, не, той не пипа, момчето, не. Чакай, че си смазах. Те само не го пипат, да. Къде си, бе? Чакай, спуснах си шишето върху топките. Направо изтръпнах. Моля, не. Ей, поне... В какво се спъвам? Тя каза нещо, ама айде, аз съм лош. Добре, то не се вижда, аз съм сляп! Ама еко! Басе, ехо, ти Майнкрафт влиза ли с някоя? Леле! То ще ме подразни още малко и... Да, браво. Добре, че скочи между другото. Е, че ти смали я! Айде! То колко е лесно оттам! Е, ясно. Ясно, бе, ясно! Умрял един път вече. Колко е лесно от то? На мен ми е лесно. Водичка? О, виждам къде е часовника. Два часовника ли има? Къде има вода, бе, лут? Ти лут ли си? Намери ли я? Не, защо ме върна на предното? Колко ми е лесно, да. Добре, направих го. Ама защо нямах сейф? Аз го видях. Абе, ето тая вода вече не знам дали е възможна без забавяне на времето между другото. Защо ме връща напредото? Фокс! Обвинявам те в... Не знам. Вещерство. Измамничество. Моле, и мене ме върна. Това е нечестно.
Слагам World Spawn тука. Той няма помогне, трябва да сложиш Spawn Point. Добре, Spawn Point си слагам тука. Да. Добре. Ох. Мене ми е лесно, аз си намерих начина. Добре, няма да е толкова лесно там. Това ще бъде гадно в проникване. Еми да, тук дупката ще е трудна да влизна в нея. Тясна е, тясна е нейната семка. Много е тясна, да. Няма откъде да се влезе. Огледай хубаво. Видя го. И веднага скочи. Аз не го видях. Абе, нещо не си го видял като хората ми се струва. Виждам го, перфектно. Фокс, тук е невъзможно! Ще ми кажеш. Добре, дай ми само 5 опита. Добре. 3 заминаха вече. Бриш ли? Не, само още 5. Ох бе, ама аз се спъм като ком. Да, спъм се. Добро оправдание. Така, оп. Ма, не, това е невъзможно. А как, изобщо възможно ли да вземеш и забавянето на времето? Чакай, аз друго искам да пробвам. Абе, е така, ако стане... Забавянето на времето е също трудно за взимане, между другото. Ей там, ако се завра човек. Мале, аз умрях 50 пъти. А, видях за какво говориш. Видя ли? Ама, как да стане? Не, няма как. О, ще стане. Само трябва да се скочи. Не виждам. Добре. Трябва да се скочи перфектно. Пожелавам ти късмет. Добре. Между другото, Олнера го е минал на 29 умирания. Той е психопат. Това вече е за вещерство. Добре бе, това моето е толкова уникално лесно от тази страна. Айде влеза в дупката! Ей! А се, не сега така. Аз почти го минах! Да. Виждам. Падам додолу, ама не цирам водата. Да. Браво. Сигурен съм в тебе. Ей! То не ще не ми вярва, малкия Пикачу. О, Фокс! Оп. Ова сенце, мале, ще ударя нещо. Мале! Кое е най-ефтиното, тежко и... Ти, себе си! Държавно нещо. Хвърли се от терасата. Абе, хори, дай на тази гала, уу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 уu А, не. Айде, кой е най-добрият на тази игра? Не. Кой е най-добрият? Колко мирни имаш? Ало, ехо, чуваме ли се? Не! Губиш сигнал нещо. Не те чувам. От къде? Да. Късмет. Фокс! Грешно място. Добре, кажи откъде, да не идвам. Ела, де. Аз това чакам. Ето от тука, виж. Ако го намериш. Къде, бе, де? Аз съм останал горе-долу през дупката, откъде трябва влезеш. Да, ясно е, че трябва към твоята да се целя, ма. Не е моята. What? Не. Там не е възможно! Трябва по-напред да скочиш. Виж къде съм аз. Трябва буквално над мене. Малка мръсна дупка. Видях входа за дупката. Видях. Хора, никога не сваляйте да играете дропър. Съседите ви ще си помислят, че си изнасилвате един друг или не знам какво. Помислих, че ще кажеш, хора, никога не влизайте в дупки. И аз ще откажа да влизам в дупки повече. Няма. Ще давам достъп до моята дупка. Няма да влизам в чужди, не мога. Те, които не са добри в това, не влизат. Съжалявам. Мале, мишката ми е жищени, че така щях да я изхвърля сега. Оооо!
чисто да го... Да, да, браво, браво! Какво нацели изобщо? Стъпих ти на малкия пръст и не си си рязал ноката и се порязах и умрях. Бе... Айде, дупката, бе! Умри, бе! Мате! Чакам да го минеш. Разбираш, че е по-добре да не си там, като стигна. Разбираш, че е по-добре да не си там, като стигна. Ей! Ти няма да го стигнеш. Айде, на здраве! Аз даже му показах пътя, през който да влезе. Даже му показах правилната дупка. Грязна водичка. Аз съм на 69 умирания. Е? Искаш да ти кажа един лав? Не, няма ти го казвам. Криш. Макни. Да, какво? Не, слушам. Да, кажи си лафа, да. Да. Айде, чакам да. Те. Не, чудо, слушам ти лафа, да. Аз първо ще чакам да ме минеш по умирания и тогава. А, така ли? О, то сега се стъмни, брат. Мале, той колко ме забави. Абе, ние сме само на 11-та минута. Я си виж умиранията. Вот, я си виж умиранията. Мале, ще убия някой. Ще... Е, виждам. Разбираш, да. Че ако дойда, ще искаш да не съм дошъл. Ела ми! Ай, чао. Да, да, добре. Хора, тъй като не бяхме на правилната версия на играта и трябваше да рестартираме нивото, тъй като часовникът не работеше като хората. И сега вече можем да продължим с... Хайде! Минаването както си му трябва. Да, да, всяка смет. Сега ти пожелавам късмет. Да, пак ще се фармят умирания. Оп, изи. Изи ми е. Много ми е лесно, така... Между другото, сега акшли е по-трудно. Добре, окей. Всичко точно. Направо ми е лесно. Викат ми Спиди Гонзалес. Yeah. Аз го минах за степ лад, в смисъл телепорта ме като ти си телепорта. Не го минах. Ако искаш мога да върна. Чакай, сега това аз ще го мина. Така. Амлата. Трябва да целиш дупката. Да, то реално не е толкова лесно, колкото... Да, колкото по принцип си мислихме. Оп, направо ми е лесно. Така, Спиди Гонзалес! Спиди Гонзалес! Мавай, не натискай телепорта. Тук съм, чакам. Аре бе, как го правиш? Рано целиш дупката. Аз я целя. Ти не нацелваш дупката. Целя дупката. Не влизаш в нея. Влизам целя. Не влизаш. Нищо не влиза. Аха, ето, добре, оцелих я. Така, добре. И сега трябва водата. На десетия път. Щото преди, като вземехме този часовник, той си работеше както си искаше и беше нечестно. И ето сега, например, това тук. Сега, това тук вече е горе-долу трудно. А, да, между другото. Добре, чай. Има един начин. Този начин ще бъде много труден. Вау! Ой! Не, бе! Направи го, направи го. Просто трябва ти доста скорост. И трябва си колкото се може по... Аха, да се завъртя. Направо ми е лесно. Да, да. Не бе! Мале, Майнкрафтър е! Това не завива, бе! Не бе! Ама то не трябва да се удрям. Не бе! Фокс! Да, как го правиш, бе, измамник? Абе, аз ти кажа, какъв измамник, бе? Лут ли си? Значи, трябва си колкото се може по във външната част и да се достатъчно бърз, че да вземеш това. What? Не разбирам. Така... Мале бе, как така ме го взеха, ама не ме забави бе? Това ще бъде трудно. Аз не разбирам какво трябва да се направи. Освен, че ме бутна. Читър! Той тръгна на бавен кадър от... Аха! Не. Аха! Аха! Айде! Лягай, да, Фокс! Да, наше също го читна, Аз даже се опитвам да го мина както трябва. Аха, да. Виждам. Да. Аз лесно ми е, лесно е на момчето. На другото момче да му е лесно. Гледай как умира. Седем пъти. Лесно. Изи. Момчето. Момчето най-добре. То спък. Момчето му е лесно. Така. Качай да си изключа тази музика, че ще... Защо играеш с музика? Оп. Знам. Фокс, какво направи?
Фокс, какво направи ти? А така, аре, момчето, нали му е лесно? А така, момчето! Момчето, какво прави? Къде е момчето? Ще видиш. Къде е момчето? Оп. Обе! Аре, момче, чакаме те. Добре, защо? Их! Така, лесно ми е. Аре, джиджи, по истинския начин. Да, този път аз го направих по истинския начин. Не го направих. Другото момче не нацели дупката. Не го направих. Ах! Така. Така. Колко чакам те? Е! Добре, съм тук. Няма кой да минава през всичките тия дупки. Браво, така. И сега, чакай. Ще избира само една дупка за днеска. Spawn point. Да. Като... Така... Spawn point на... Фокс! Васе! Сървърът ти за нищо не става! Оът не става за нищо. Абе, ще спрай да умирам! Леле, момчето ще се сбие след малко. Мале, момчето е готов за бой. What? Не бе! Те се сбия, а сега... Добре, аз го направих. Фоксикус, моксикус. И аз basically го бях направил. Сега, дай да сложим легла. Нещо, моля ти се. Не ми си свала за 30 път тука. Добре. Чакай, виж, едно легло за теб, едно за мен. То не мисля, че това ще помогне. Вземи леглото. Сложил съм ти тематично легло. Любимия ти свят. Оу, така е. Да мачваме. И сега. И сега? Това не работи! Ти си слаб. На first try. First try. Just saying. Just saying от първия път. От първият път. Да знаеш колко съм най-добрият просто. Така, добре. Сега се качвам горе, за да може да се телепортираш чай. Ето. Така. Буквално от първият път. Гледам те. Арелот. Арелот да те видим колко си. Не. Тос пък. Ко каза, ко каза? Е, ти си... А! Че? Колко си слаб, нямам думи. Да, да, какво искаш да кажа? Гледам, няма проблем. Оп, браво, така, окей, една смърт. А, така, още една бърза. А, така, следваща смърт. О, момчето не е трагично, момчето е супер слаб. Ей! Ей! Ей, ей! Айде, сби се. Не си виждам краката! Момчето... Добре, кацнах. Добре. Така. Айде. Лесно му е на момчето. Така... Оле, ужас. Момчето, виждам колко му е лесно, гледайки лидерборда. Чакай! Как да направим spawn point тука? Чай да тъснам дали ще умра. Добре, тука си ти. Вияка е да часовник. Чакай, аз ще го направя без часовник, бе. Ще го направя без часовник, бе. О, то това... Аз го направих. Да, това е лесно. Това е прекалено лесно. Има някои лесни други. Това е по-лесно без часовник, отколкото с... Айде, влезла в дупката! Каква е голяма! Айде! Easy peasy, lemon squeezy. Така, ооооо! Чакай, ще сляза да проверя какво става. О, не, тука часовник. Какво става? Тука часовник. Къде е водата? Къде е водата? Брат! Никаква вода няма! Виждам къде е часовник, отивам да го взема. Е, сега ще виж. Нямам никаква представа къде е водата, но... Това ще бъде... Това вече е напълно невъзможно без часовник. Той часовник, не знам как ще стане. Брат, аз си... Удрям главата. Кво се ударих пък сега? Може би някъде има по-хубава дупка. Аз минавам на оглеждаща мисия. Да, и аз това правя. Някъде трябва да има някоя сладка дупка. Ама аз съм сигурен, че не го пипам. Е, тази дупка ми изгледа най-сладка.
Еми, да, да, ама някой ти го пипа друг. Добре. Защо позлаш? Как да преценя кога ми съм минал бутна, през дупката? Просто спри да ми го буташ, ако може. What? Да. Не разбирам какво става. Аз умирам при най-малкото. Да, то и аз. What? Не, не мисля, че е възможно. Да имам през тази дупка. So, сигурно има някакви други дупки, през които трябва да се мине. Сигурно има някаква специална дупка. Ми... Оп. Добре. Защо умирам където и да се пипна? Аз реално дори не мога да вляза в нея. Мъкни, мъкни, мъкни. Оле, не, то не знаеш колко такива са. Добре, значи... Видях. Има тука как? Работи. Та тука работи. Златната дупка нацелихме. Коя е златната дупка? Не е златната дупка. Ма! Окей, разбрах, свана го. Така, чай да видя дали просто работи така. Не, и на другите работи. Добре, просто трябва да тръгнеш в момента, в който вече си минал през това. Сещаш се? Да бе, да. Да, не трябва главата ти да се удра в бока. Мале... Как да не ми се удря? Стигна ли вече до следващото? Стигна ли додолу? Ще аз стигнах до жълтото вече. Веднъж. Чак до жълтото? Да. Абе, нещо ме лъжеш ти. Кам ти? Така, пак съм до жълтото. Не, много е трудно, бе. Колко такива са? Видях, я стигнах до жълтото. Мали. Тука ще береме ядове. Да, сигурно си. Така. Мале, бачи, добре, пак стигнах до жълтото. What? Как умрях? Не знам. Не, хора, бе, ей. Виждате ли на какви мъчения се поставиме? Добре. А как мукна, видях защо? Стигна ли? Брат, това има още 500 реда надолу! Да бе. Стигнах до лилаво някакво! И имаше още! Намерих златна дупка. What? Да, точно същата дупка. Коя е? Той е златна една. Самочка. Ето тази, да. Не е тая, бе. Не е тая. Коя беше? Ето я. Да, ето я. Тая? Паси мамата. Е, тая тук е, да. И сега надясно. Умрях. Еко ми яхкаш. Добре, аз стигнах до лилаво. Стигнах до лилаво, минах лилавото. Виждам вода, виждам вода. Малкия мук. Голямата работа. Най-добрета тази игра му викат. Момчето. Хайде бе. Хайде добре. Хайде бе. Не трябва да нацелим златната дупка. Да. И джи-джи. Леле, джи-джи. Хайде бе. Достатъчно въобще никога пак не веки за дропара, няма да дойда обещавам. Яс! Не, влязох пак! Влязох помощ! Момчета, се върна бързо! Аби хора, ако искате още подобни мъчителни нива, които и... каквито и да са те, напишете ги долу в коментарите, разбира се, искам да пръснете лайк бутона, защото ние се пръснахме главите. И ако сте нови в канала, да не забравите да се абонирате, като се включите и камбанката, за да не седите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!